там спах. Тук е ни гларовщите. Карат за един мар. Те не могат го изведат, ма се карат за ли. Изглежда нара плува. Отивам се обая на Радослава. Ко става с тази болница? Ще изписват ли днеска? Изпис. Ако бях тръгнал пеш нагоре и са изписали, ще я да закъсня. По-добре да извъна и да фащам някакво такси ли, не знам. Тук е дома на котките. Лего едно коти спи. Дреми тук. Мяу. Мяу. Съм е тука с този багаж да се мъкна като идиотин. Имам в раницата излишни неща. Трябва да се махнат. Най-много една раничка отпред, една отзад. Да, сияме допълнително. Кусан се награбял толкова, защото бяхме с колата. И лакомия. На село Кватишина, тук е бахти бомбардировката, бе. Това с тия коли нормални ли сте? Градски плаж. И е болницата горе. Можеше да мина по краткия път. Ма то баир, мене ма боли гърба, трябва да се възстановявам. Сега ще я там се обаждам, ще лова такси. 8 евро догоре. После трябва да паслезим до полицията, е, още 8 евро. И тука трябва да работим. Яко! За да си позволим социалните и удоволствия. Его, това замина за Тасос. И ние вместо да си печем газа там, се занимавам тука с на някакъв наркоман идиот. Аз то ще го пръсна пак в полицията, това ще има бой. Е, ще иба майката циганска, ще иба. Е, по този път излизаме нагоре. Към драма. Той към болницата.
Баш ти, па майка ти. Нас не бат майката тука. Остра ги жала.